и най-после натоварих за Италия. Само остана да затворя вратите. Сам товарих, ама не ми разрешиха да снимам, защото има много, нали, черни лица, като в Гърция ги товарят тези работи. Това си е като китайско карго. Карго, само че в кашони. И бе по-добро. Сам си го товарих с електрическа количка. Даже съм вир вода. Ужас, само трябва хода да затворя вратите и да хода си взема документите. Добре, ще оставим тук. А, стой там. Това курша пътувата там. Това е наказание. Възикал съм, къде без вас? Чакай, защото не взех никаква стойка. И ходим да взимаме документите. Голяма фирма, голямо нещо, ама много ме забавиха с ден и половина, но все пак снимах няколко клипа и ги монтирах. Вече сте ги гледали. Навигация. Не ми трябва по принцип. По пътя е един. Там е офиса. Ще ходя да взема документите и тръгваме. Взех документите, че е мерето и е време да тръгвам, защото нямам никакво време. Всеки петък на тази седмица 100% е станало нещо происшествие, най-вероятно, и ужас. Ужасно, но мисля на следващия паркинг да спра. Няма смисъл. Просто няма смисъл. Е, може и да се отпуши, ще видим. Е. Но ако продължи така, няма смисъл. Днес един час съм карал. Супер. Ще продължи доста да там пошка. Не ми успях да покарам 250 км. Имам 60 км до Касел, но вече стана много късно, 6:30 местно време и после няма да мога да си намеря место. Да, има туалетни там. Еми това ще бъде за тази вечер. И утре ще търсим нещо по-яко за спиране. Обаче човека сигурно беше сложил отзаде 2 кВт музика. Бобе, за малко може ли в долния войс канал? Да. Е, това са момчетата от Дискорда. Момчета, кажете здравей на YouTube. Здрасти! Здравейте, здравейте на всички последователи и фенове. Аз тъкмо вечерям тук и си лавиме с момчетата. И след малко даже трябва да лягам, че утре голям ден ме чак. Денка. Да. Той какъв ти е в фейсбука? Дениска на кирилица. Ама ти прати бука на Дискорда. Има ли някакъв проблем? Не, няма. И добро утро от мен. Имам още колко? 3 минути до паузата. Но те първо ще хода до туалетна, даже още не съм си махнал протектора за сън. Сега си правя кафенце,
Отивам да си измия зъбите, да се оправя и тръгвам. Ще покараме 4 часа и 10-20 минути някъде до Нюрнберг. И там ще направя седмичната ми пауза от 45 часа. Да. И време е да тръгваме в транспортно положение. За 9 часа и 35 минути. Добре. Начална точка Германия. Вече мога да тръгвам кафенцето ми стина. Няма начин. Колегата паркирва. Но ще тръгвам, няма да го чакам. Айде Бог пред мен, аз след него бързам. Докъде стигна, те достатъчно ме забавиха, така или иначе. И вече спрях малко след Нюрнберг на деветката на първата бензиностанция OMV на 4 часа 27 минути. Я да видим колко километра. 379. Епа, идеално. Натисках доста и сега отивам да се баням, защото няма начин. Отивам веднага. Душа е на топ ниво. Идеално. Нямам оплаквания. €2,70. Ама си заслужавам. Има и Макдоналдс отгоре. Перфектно. И оставаш на касата 10 евро и като върнеш ключовете, ти върши 10 евро. Много добре се освежих. Идеално. За първи път иначе ми се случва така да остават 10 евро. Иначе по принцип даваме ключовете на камиона и те ни дават ключа и после като свършиш с банята, нали, връщаш ключа, те ти връщат ключа. За първи път така 10 евро не ми искат. Все едно ще избягам с ключа. Но няма нищо, да. Сега ще си почина едно хубаво. Защото имам над 3000, малко над 3000 км имам за тази седмица. 41,2 часа някъде ми е работната седмица. И така. Вижте къде съм спрял. Ето го звяра. Най-малкият звяр от стадото. R410. Аха. И да почивам. Ето и вечерята ми. Си направя една салатка. Ще изпържа и тези хапки, защото трябва да ги изпърва. Забравих си кашончето и заради това съм в ремаркето, но няма нищо, бе. Ако мазни, тук няма нищо. Ще го правим. И така. И добро утро от понеделник сутрин. Значи имам 45 часа и половина. Време е да тръгваме, ходим да зареждаме, защото не съм зареждал от Унгария, вече са на километри. И така. Иначе
изчистих си шкафовете, гледайте, блестят направо. Вчера в неделя нямаше какво да правя и направо изчистих да светна целия камион. Ще да преметна само помагащо. Кафенце съм си направил. Само да го пуснем транспортно положение. Нямаше тази седмица колеги, нищо нямаше, е интересно. Общо взето съм си почивал. Заради това не съм снимал. И е време да потегляме. Продължете да следвате пътя. Имам още 83 км до Инсбург, до Шела. Час и половина за каране. Може би ще направя една пауза преди Шела. Да, защото няма смисъл да... После да не стане така, да остана без паркинг, да натраскам картата. Така че направя на асфинака. Тъмно ще си налея вода. Ще си наточа вода. И ще направя една пауза. И след това отиваме до Инсбург. Да зареждаме. Той колега. Се разминаваме. Е много красиво, ама сега е облачно и не мога да се види чак толкова. Но
те първа сега ще показвам яки работи. Да, но да е хубаво времето, да е. Да е ясно и хубаво след Инсбург. Ето и вече сме в Австрия. Нямаше никакви задръстванки тук на границата. По някакъв път се образува колона, ама се минава доста бързо. А на този път самолет. Ето го и аз финака. Безплатни са туалетните, има и душ за евро. Ето и чешмичката, която ще ви покажа след малко. Ето тук на първа позиция. Ще спра. Е по-близо става туба. Трябва да е най-ле. Аз по принцип я използвам за мия си разни работи, посудите. Че е много красиво тук. Си оправя връзката. Вземаме тубата. И да заключиме. Хваме си точно вода. Слагал съм няколко медни стотинки, да не става една зелена гадна. Предната туба я преебах сега от парното, но този път ще гледам да не я прецаквам. Един колега ми каза, Сергей, да го направя така и сега ще видим дали ще стане. Чао да видим. Ще оцелим и чучура. Оп. И така си я пълним и се любуваме на гледката. По принцип става и за пиене тази вода, много е готина. Ама горе на върха, там на Ноблах има един паркинг, там е по-хубаво, ама няма да мога да спръща, това ще направя пауза. И по-добре сега тук да си напълна вода. По принцип трябва да си напълна и на ремаркето, ама нямам свободна малка туба да си напълна и задното казанче, за жалост. Напълних я, ама не е добре. Ето така е отворено. И като я затворя, ще ми намокри камиона. Ужас. И сега е така малко, ама пак капец, ще ми намокри стелките. Ми ще си напълна с нея задното казанче и ще видя какво ще правя. Еми ето, ще остава с кранчето нагоре. Да не си игра сега, защото не ми се занимава. И това ще бъде варианта да я държа в кабината, да не ми омокрите кралотите. Сега ще покажа отново. След това завийте надясно. Шела на Инсбург. Но много е красивото, просто е уникално. Един от любимите ми градове. Шела. Не за пръв път го показвам в мои видеа. Завийте надясно. Миналия петък и Станислав, и той е зареждал тука. Той мислеше на Вьоргел да зарежда, викам по-добре ходя на Инсбург, защото няма хора. Оп, това е. И вече зареждам. Едновременно пуснах и двете колонки. Ето. Значи съм на 34 литра тук. Видим нататък. На 25% някъде бях. 116.
Трябва да зареда ядло на ловота от дясната страна, на сканията от лявата страна и на дафа от лявата страна под зад това, зад кабината. Така, готов съм с зареждането. От лявата страна 420 литра нафта и 85 литра AdBlue. И от тази страна, от дясната, 430 литра дизел. И така, потегляме и се включва от които вече гледки. Ето тук става готиното. Чай да бутнем това да се вижда по-хубаво. Бъде до дупка. В турбина транса, ама до дупка транс ще го карам. Ай, тигре. Най-малкото лъвче от стадото. Покажи какво можеш. Имам проблем с акумулаторите и със сигурно ще посетя още един път сервиз. Ако снимам през това време, ще го вкарам в видео. Но следващото видео мисля да бъде ревюто. Ревю силно казано. Просто ще покажа едно друго на камиона. Поляк, пази се, поляк! Тук става много красиво. А и това изкачване си е доста. Добре, че съм лек. Много лекичък. Ще се опитам. Проче отивам към роварето, ще ходя да се освежа, да тегла един душ. И след това ще покараме докъдето може. Някъде близо до адреса. Още даже не съм гледал къде ми адреса всъщност. Но то маршрута е един и същ. Винаги съобщение. Ето, по-натам още едно ще дойда даже. Хайде ти, играче. Гледайте само какво става натам, много е красиво. Нищо да е зад него, ще карам. Гледайте, оха. Сигурно 2 месеца и половина не съм идвал насам. Тук имаше ремонти. То ремонт е нов, сигурно. Ремонт ли е, какво е станало, не знам. Гледка за милиони, просто. Но сега е облачно. Ще се опитам да го изпапкам. Айде. Има много силен вятър. Усеща ли се на видеото как се поклаща камиона? Оха! Но там става даже по-готино. Ще се опитам да го снимам. Ще стане много дълго това видео. А искам да снимам и от тръстоварния адрес.
Да, има ремонт. Сега има камера, ето я виждам и от тук. Ще ви я покажа. Ето е камерата. Вградена в моста. Тук е 80 ограничението. А ние умираме. Така че... По принцип и не бързам, защото днес няма да мога да разтоваря. Оха, надявам се това да го виждате. Уникално е. Сложих началника, защото тук няма как, има много полицаи и да не стане беля. По-добре да съм с началника. Каквото се вижда, това ще бъде... По-яко ще бъде с тика, да, но не мога да рискувам. Нередно е. Защото тук се става и доста голям трафика. Имам 190 км до Руверето. Искам там да ходя да се изкъпа и оттам да видя колко време ще ми остане и ще покарам още малко. То сега 11:20 местно време. До там още 3 часа горе-долу. Аз имам 3 часа и 45 минути за каране. Мисля, че ще ми стигне времето. Още едни каси. Но само, че за нас не въздържат, защото ние имаме машинки. И нашите пътни такси. Може би е сега като мина покрай една площачка, не знам дали ще се чуе. Има едно бип от машинката, ама не знам, защото е много тихичко. Може би се чуе, да, не знам. Гледайте само. Уха! Много обичам от тук да минавам, ама... Е, вече ще го вкарам това във видео. Тези австрийски красоти. Но там имаше един ремонт, дано да са го завършили, там беше много гадно. И те с караванките, двам предния път. То почти всеки път за малко да ми отнесат огледалото. И трябва да бъдеш много предпазлив. Ето отпред даже има една караванка. Имаме горивото на 100%, ядболото и горивото заредих на макс. Литра, добре. Тубата са как льока, там има дразни. Ама няма как да бъде изправена. Ето, сега учете плащане на машинката. Просто, що е предсакано това кранче, аз ако знаех, щях да сложа старото кранче на тубата ми. Поне то не изпускаше. Не знам. Абе, така ще бъде за сега. Ако имам възможност, ще взема друга туба. Но тук са скъпи тубите. Така че, може би ще си остана с нея. Ще я държа по този начин. Да не дам излишни пари. Все пак пари сме... Тръгнали сме пари да изкарваме, а не да харчиме. А и аз 2 месеца починах. Трябва сега да дам някакво
газ. Но каквото и да правя, 30 до 50 евро на седмица харча. Няма начин. А и напоследък само взимам хляб и го фърлям. Ще спра да взимам вече хляб, защото аз така иначе не ям. Онзи хляб, където го взех с Станиславчо от ония бюфет, вчера го изхвърлих, беше му хлясал. И дори малко не бях ял от него. Просто да имам хляб. Ами, това е положението. Иначе много хубаво си изчисти камиона отгоре, шкафовете. Такава мръсотия падна, че ви е бедна фантазията. Даже тук съм забравил да го изчиста. После, ако не забравя, ще ви покажа разликата от това и това. Колко е огромна. Просто тук е жълто, а тук си е уникално. Така да мога да виждате. Почти половин обезмаслител съм изхабил, за да си изчиста хубаво камиона. Да го освежа. Няма начин сега. Като някой не го е поддържал. Но при мен вече си мирише доста хубаво. Отгоре даже съм закачил ароматизатори. Имам и пръскало имам. И много хубаво мирише. Стелките съм много доволен от тях. Ама са тъмни, черни. И постоянно са някакви прашни. В смисъл, личи се прахта. А то постоянно. Примерно карам на отворен прозорец. И то прах постоянно влиза. И е малко кофти. Ама нищо, дай другия път ще взема. Той ми каза, че има тъмно-сиви, ама аз си избрах черни с червен шеф, а сивите не знам с какъв шеф са били, но просто бях решил да бъдат тъмни този път, но за другия път ще бъдат малко по-светли. Тези със сигурност може и да ги продам, може и с тях да си остана, ще видя колко в какво настроение съм, или някой, ако има желаж да ги вземе след мен, но камиона се връща, така или иначе аз трябва да си спъва всичко и занапред иска, мисля да карам Скания, така или иначе може би ще си остана с тези стелки. А и доста време ще изкарам с този камион, така че не съжалявам за тези подобрения, които съм направил, защото това си е едно удобство за мен. По-готино да си стъпваш на кожени стелки. Сега и по-студено ще стане, по-топличко на краката и аз карам бос постоянно. В момента е 18 градуса, аз съм оставил на 23 без да работи, просто на 23 градуса. Но има доста силен вятър. Не знам дали се чува при вас. Еми, това са красотите. Снимам вече от Италия. Да видите първите каси. Пише ми активна машинката. Тя е комбинирана за доста страни. И ще видим дали ще ми отвори бариерата. Ще ми е любопитно. С BP. Предната ми беше на Shell и тя беше комбинирана. Сега с BP-то във Франция видяхте. Всяко една каса ми отваряше много кофти. Аз си мислех, че от машинката, че не е поставена на правилно место, но попитах на правилно место си, аз мисля, няма никакво значение, просто отваря по-бавно BP-то. А с шелската нямах проблем във Франция. И ще видим сега в Италия какво ще бъде положението. Се включиме от касите. Ето за този паркинг Ноблах казвах, той е също много голям, Асфинак. Е, тук е малко по-хубава, даже една от най-хубавите води, поне така са ми казвали колеги. Мога да си наточиш за пиене, е много, много е хубава водата. Аз може би един път съм наливал тук вода. Да, чакай. Може би един път съм наливал вода от тук. И наистина е доста добра пивкава. И е доста голям паркинга и в двете посоки може да се влиза. Така че
Хайде още малко да поснимам гледките. Току-що минах един ремонт, този който си го знаех, и този си е останал. И така, ужас. Ама нищо де, поне няма много трафик. Няма много трафик. Толкова пъти вече съм минал от тук и никога не ми омръзват тези гледки. Да. Нали, оглеждам се колкото мога, защото все пак трябва да следа и пътната обстановка. Няма как. Още много, ще има 6 км до границата. Направо и до границата ще заснема, после и касите и така. Я гледайте, много е красиво. Това е само магистралата как върви. Много е яко. Зимата е много опасно тук, между другото. Защото това си е мост. Само мостове. Харесаха ли ви гледките, приятели? Напишете в коментарите. Ще го снимам и това зимата, като се... Това само... Зимата като побелее, много красиво. И там има ски лифт, аз не можах да го заснема него, но зимата него ще го заснема. Има ски писта, много е яко. Уникално. Пишете в коментарите дали искате да го заснема като... Побелее всичко това, да видите за какво става въпрос. Колегата не бърза. 60 ограничението, т.е. 56. За тук ставаше на въпрос, защото няколко пъти щяха да ми отнесат огледалото с караваните. Беше тъмън периода и много караванки. Петък, събота пак има много трафик тук. Още 3 км до границата. Колегата с DAF отпред. Чешки DAF. Както съм тръгнал, ми е 24,2 разхода. Добре. Идеално. А тук ще го свободя в Италия. Но все пак, сега изкачих и Бренера тук. Доста дигна, между другото. Поне с литър. Ще гледам това сега да го резна, защото ще ми пречи.
Сега вече в Италия почва забранено изпреварването много километри, около 350 имам. Айде, то не е по-малко, защото аз си излизам на четворката. Около 200 и нещо километра забранено изпреварването и е много строго там. Няма да има изпреварване. Няма да рискувам, защото взимат книжки направо. От началото много рискувах и проче не знаех, че взимат книжки, знаех, че е забранено да се изпреварва, но си мислех, че е някакви евра глобата. Защото в Австрия, тук преди Инсбрук, са ме фащали за забранено изпреварване. 30 или 35 евро платих глоба. И тук мислех, че не е повече от 50-100 евро. И много изпреварвах. И един колега, откакто ми каза, се крутнах наистина. За никъде не бързам. Път срок няма. По принцип за тази сутрин бях за разтоварване. Но това забавяне много ме забави. Стоварянето. Вече сме в Италия, между другото. Колко бързо, а? Преминах. А тук винаги другия тунел е в ремонт. Винаги все нещо му правят. Отварят го за малко, после го затварят. Но нищо да е. Тук има също паркинг, голям магазинче. Аз тук не съм спирал, спирал съм от другата страна на този паркинг. Тук никога не ми се е налагал, защото на 15 км е паркинга, големия паркинг на Випитено и там винаги спирам, имам ли възможност. Ако ли не на Роверето, там е по-готино. Еми ще се включим от касите. Те са след 15 км. Ето и долу Випитено. Това е Випитено, ето го и лифчето. Някой път трябва да посетя този лифт. Ама с колеги, сега сам няма да ходя. Те ми казаха къде е. Пише и се ограничението. На 95% съм за използване на спирачките. Е доста добре. То ще падне на доста, на 99 горе-долу ще го направя. И до 100 съм го правил без никакви спирачки да използвам, само ретардер. Ама нали 2000 и нещо километра без ретардер, и това много повлия. Видиме тази каса ще се отворили бариера, де. Тук и след 700 метра има и за аварийно спиране. Ако не дай си Боже ти откажат спирачките, сега ще ви покажа нещо като рампа с едни, с една фракция такова. Влезеш и веднага засядаш и спираш. Иначе тук надясно е паркинга.
Иначе това е за аварийното спиране, къде е червеното. Я да видим сега. Всичко ли ще бъде ток? Чай тук е хикс. Ако бях продължил, нямаше да е ток. Да, всичко е точно. Идеално. Работи ми машинката. Ето, два пъти. Идеално. Супер! Идеално. Идеално. Много се радвам, като няма осложнения, защото това повлиява на целия ми ден. Ще бъде бавно каране, зад поляк съм. Надявам се да излезе на следващата бензиностанция. Я да видим това роваре. Да не се е преместило. Ето го паркинга между другото. Само го показвам. Малко ме забави едно задръстване, ама нищо да. Ще го преживея. Правя набързо една пауза, през това време се освежавам и продължаваме към адрес. Гледах го на мапа, има възможност да се спи около него, но ще пробваме на бензиностанцията преди него. Ще видим къде ще общувам тази вечер, където дойде. Важно е да се освежа. Дори да спа пред фирмата, да мога да съм освежен. Достигнахте целта. Целта се намира в дясно. Окей, благодаря ти. Чакай, че има полицай там, ще наведа малко камерата. Доса се зареждаше камерата и просто ето ми го началника, ето го стика и просто сега го държа с ръка, защото е неудобно да се прави. Тук пропускаме ги. И ходим да се оправяме. Сайт.
възможно най-близко ще спре за баните. Ето ги. Е, това са баните. Аз съм ги показвал в TikTok. И къде ли не. Ай, ще спрем в тази дискордия. Еми, той се почива човек. Оп, са. Е, това ще бъде. И ходим да се пробваме. Еми, банда, не успях да се баням, защото имаше 7-8 човека пред мен. Ето, имам още една минута пауза. Даже не успях и да ям днес, защото качих няколко клипчета в TikTok и до сега отговарях на коментари. Много кофти. Сега гледам да си обева поне един портокал. Аз мисля, че са мандарини, ама т.е. те са били портокали. И е по-добре да хапна нещо, защото имам още 2 часа и 46 минути за каране и 160 км имам до адреса, а 140 имам до тази бензиностанция, която си я харесах. Ека, чакай, ще си направя камиона. Много кофти са бели това. И така, в TikTok е интересно. Да. И се чуда сега следващото видео, кога да го кача. По принцип е насрочено за тази вечер, но мислех понеделник, сряда и петък, ама след това видео ще забавим малко темпото, защото останах без мегабайти едва на вече една седмица, как съм е засякли, а вече съм и на 100 лева сметка и съм си изразходил и мегабайти и всичко. И много кофти, трябва да забавим малко темпото. Аз ще продължа да снимам, ама кога ще ги кача, не знам. В смисъл, аз ще си снимам, нали, ама не знам, когато мога, тогава ще ги качвам. Ще забавим темпото. Не ми се сърдете, просто няма как. Все пак, както казах, тръгнали сме пари да изкарваме, а не да ги трошиме. Наистина с този интернет много ме е бала. Дори да взема пак някаква карта, то пак ще се набиват някакви пари. Ще видим как ще продължиме, но ще забавиме темпото. Така. Да. Само да си обева протокалчето цял ден. Не можах нито да закусвам. А, да, ядох един 7 days, точно след като заредих от Инсбург. Ето. Готов съм, даже и не го обелих много хубаво, ама пак ще го оставя тук и после ще го хапна по време на движение. Така. Със сигурност, ето, аз съм си приготвил по принцип раницата и ще пробвам на тази бензиностанция, която мисля да остана 47 минути пауза. Еми, оставам ви, защото да сложа началника и ще поснимам още малко и тая.
Макс в момента и гледайте за какво става въпрос. Направо ме изпреварва поне с 5-6 км отгоре. И имам точно 6 минути до 9 часа каране и 4 км до бензиностанцията. Ще се опитам да не надхвърлям 9 часа. Примерно 9 часа и 1-2 минути, защото ще ми изгори една десетка каране за седмицата, едва понеделник. Ще ми изгорят много минути. Надявам се да успея да паркирам, да не прескочи 9 часа. Да. 3 км. И 200 метра. Натискам, не върви. Хайде. И то кара яко. Интересно ме гледаше колегата, италианец. Какво ли си вика, то миньор ли е, какво е служил на главата? Вика ли това са нови някакви видеорегистратори? Какво се случва? Да, може би ще успея. Ако има место, да е смисъл. Ако няма место, ще ходя към фирмата. Аз друг избор нямам. По принцип е местно време 4, 5, 25. Мисля, че ще има место, не знам. Ама днес е понеделник, всички са тръгнали по-рано. След спират, километър и половина, спират по-рано. След това ще достигнете целта. Така че не знам какво ще се получи. Ако имам късмет, имам. Ако ли не, ще стъпа на 10 часа каране и ще ходя към фирмата. Да, нямам друг избор. Ето го този голям аутогрил. Да, не е много голям, да, ама аутогрил. Хайде, пускаме тук на инерция. Хайде. Дръжте вдясно. Добре. Имам 4 минути точно за паркиране. Да успея. Достигнахте целта. Целта се намира вдясно. Продължете да следвате пътя. Ако има и место, ще бъде супер. Дано да има место. Едно местенце. Няма ли поне? Ами по-добре да спре така зад него. Ще ми стигне ли времето? Още 3 минути. И това ще бъде. Ето къде ще бъда тази вечер. Нямам избор просто. Има още 2 минути по принцип. Мога да мръдна в някоя клетка. Но не знам кой ще тръгна. Не, нищо бъде, това ще бъде. И добър ден от мен. Тук още излизам от душа. Ходих в аутогрила. И много добре. Вчера имаше пак много навалица и просто не ми се чакаше. И знаех, че сутринта ще бъде всичко топ. Тубата
малко ми направи мизерия. Я източих в задната в задното казанче в ремаркето. Беше ми намокрила стелката и цяла вечер съм я сушил. Просто ме разочарова тази туба и не знам. Сигурно от самото друсане се е разливало по-малко, по-малко и беше мазало. Но успях да си ги изсуша и сега всичко е наред. Вече съм на 14 часа и 47 минути пауза. Така че след малко тръгвам да ходя да разтоварвам. Днес съм с зелена тениска, по случай разтоварването. Да не си обличам по-готините, защото сега сигурно сега ще трябва да си го разтоварвам. Не съм сигурен, но предполагам. И да ходим да видим. Имам 19 км до адреса. 7:30 местно време. Фирмата отваря от 8. След малко тръгвам. Само да ми се оправи малко прозор, защото има конденс, да я знам. Има още малко до адреса. Да ви покажа малко Италия. В населените места, разбира се. Сега е пиков час, малко по-натоварено. Дръжте вдясно. В Италия има много кръгови движения. Много. През километър-два задължително. След километър и половина влезте в кръговото. Слушам, мадам. Има камера. 30. А, ще спра. Никой не дава път на жената. Къде е бързото? Има 5 км. Товарвам този текстил и да товара за Германия и да видим да хода да ми замерят акумулаторите. Ево. Не знам какво да правя с тази туба. Трябва да си купа туба сега. Без туба не може. Защото сега ще стане студено. И тази на ремаркето ми, това казанче е неизползваемо, защото ще замръзна. Не знам. Трябва да си взема туба. Ще видим. Сигурно ще спомена. Излезте от кръговото от втория изход.
А тук бе заек от железарията в Божурище. Като за добро утро трябва да спава 33 палета, сигурно, аз не знам. Ще видим. Магазин за дрехи имаше. След 1 км завийте надясно. Мислех, че не му работи това за дистанцията, ама ето откъде се е включвала, от това копче, и беше в средно положение. Добре, че един пичага ми каза в TikTok, но аз въобще не знаех. Благодаря ти, приятелю, ако гледаш видеото. Под калника има една пластмаска, като работи така, и тя вибрира, е много гадно се чува. И на видеото се чува. Хайде. Тръгваме. Видим фирмата къде е. Тренира момичето. Чакай да не падне този мост, че ме страх тук в Италия. Имаше на едно место. Беше паднал моста. Между другото, точно след Болония съм. Да. А, Болония. Падова. Точно след Падова. След 300 метра завийте надясно. Това дядка, това ме и светофара даже. Впрочем, това е бабка, да не е дядка. Харесва ли ви Италия, приятели? Пишете в коментарите. Коя страна ви е по-интересно да я снимам повече? Италия, Германия и така нататък. Пътувам и до Франция, Швейцария, Белгия, Холандия, Австрия.
Тъмъж е отворила фирмата. Има още 5 минути до 8. Има вече. Тръгваме ли? След километър и половина завийте наляво. Добре. Слушам. Ми направо се включим от адреса, имам още малко. Завийте надясно, след това завийте надясно. Тук е фирмата. Завийте надясно, след това завийте наляво. Не, това отдясно е. Да. Ето я. Тук не може да се влиза. Достигнахте целта. Целта се намира в дясно. Аз ще спра за всеки случай отвън. И да видим къде е офиса. Така, дадоха ми рампа. Ще се опитам да снимам малко вътре. Но ще видим колко се изнесе хубаво. Отворил съм вратите. Винаги. Четвърта рампа. Да. Корекцийка. Това е много гадна рампата. Ще малко. Вот така. На сантиметри си от стената. Хайде, още малко.
че е добре. Това ще видим. Трябва да сменя обувките. Да, хвам да видим. Да. Супер е. Идеално. Вижте, от тази страна има. Идеално. Приятели, так му разтоварих. Сега чакам следващ наряд. Надявам се, че ви е харесало това видео. Дислайк, лайк, абонирайте се за мен по желания. Благодаря ви. Пишете в коментарите дали ви е харесала Италията. И така, бандюги. Всичко добро.